Да. И както казах, на топката се наказва много в изпълнение, защото всяко лавене трябва да бъде с една ръка. Браво, тя се по-добре и по-добре със всяко следващо съчетание. Добира увереност, много добре. Имаше едно инфарктно лавене на голямото топче на едната бухалка, но успя да я задържи в ръката си. Да, но това не се наказва. Да. Набира скорост Мустафаева, както да. И всички момичета. Участничка е два пъти на световни игри. Ни подказва диктора залата.